Кои са моите 3 любими естетични процедури? Това са ботокс, липофилинг и автоложни екзозоми. А защо? Ботокса е страхотна процедура, която може да ни превентира множество неприятни естетични дефекти, вместо последствие да ги лекуваме. Липофилинга представлява процедура, при която масна тъкан от една част от тялото, където тя обикновено е в излишък, се взема чрез липосукция, обработва се по определен начин и полученият липоаспират се връща на друга област в тялото, като по този начин се подобрява формата и контура на определената област. Освен класическия липофилинг, съществува така наречения нанографт, при който липоаспирата се трансформира в съвсем малки частици, наречени наночастици, и чрез специална канюла се инжектира в дълбоките, средните и повърхностните слоеве на дермата, като по този начин се повлиява не само количеството на колагена там, а и цвета на кожата. И това дава страхотни резултати. И на последно място, терапията с автоложните екзозоми е част от спектъра на регенеративната медицина, която все по-успешно навлиза в сферата на естетичната медицина заради доказаните си регенераторни свойства и подобряване на общото състояние и качествата на кожата. Може да ни последвате за още интересни видеа.